Време за приготвяне 35 минути. Време за готвяне термична обработка 30 минути. Общо 65 минути 10 порции. За блата яйца 3 броя, захар 90 грама, брашно 90 грама, пък пулвер 1 ч.л. Ванилия 1 ч.л. Сол 1 щипка. За вишневия слой вишня без костилки 500 грама, захар 100 грама, вода 120 мл, царевично лище 25 грама, лимонов сок 1 с.л. Желатин 10 грама, студена вода с желатина 50 мл. За въздушния крем течна сладкарска сметана 300 мл, цедено кисело мляко 300 грама, пудра захар 70 грама, ванилия 1 ч.л. Желатин 8 грама, студена вода за желатина 400 мл, трохи от блата 30 л. Начин за приготвяне. Стъпка 1. Фурната се загрява на 170 градуса. Правоъгълна форма около 24 по 24 см се покрива с хартия за печене, за да може платът лесно да се извади и да остане равен. Стъпка 2. Яйцата се разбиват с захарта и щипка сол, докато сместа изсветлее, увеличи обема си и стане пухкава. Това отнема около 6-7 минутки. 6-7 с миксер. Брашното се смесва с пулвера и се пресява върху яйчената смес. Добавя се ванилията и всичко се разбърка внимателно шпатула, за да не спадне въздухът в тестото. Стъпка 2. Сместа се изсипва във формата, заглажда се и се пече 18-20 минути. Готовността се проверява с дървено шишче. Ако излезе сухо, блатът е изпечен. Оставя да се охлади напълно, след което се изравнява от отделните краища или тънък горен слой се правят трохи за поръсване. Стъпка 4. За вишневия слой желатинът се залива с студената вода и се оставя да набъбне. Вишните се слагат в малка тенджера с захарта, лимоновия сок и по-голямата част от водата. Загряват се на умерен огън и се сваряват 5-7 минути, докато пуснат сок, но останат цели апетитни. Стъпка 5. Нишестето се разтваря в останалата вода и се добавя към вишните при непрекъснато разбъркване. Сместа се готви още 1-2 минути, докато се сгъсти и стане лъскава. Тенджерата се сваля от котлона, добавя се набъбналият желатин и се разбърква до пълното му разтваряне. Плодовият слой се оставя да се охлади до хладък, но не бива да стяга напълно. Стъпка 6. Охладеният блат се поставя в ринг или във формата, в която е печен. Върху него се разпределя вишневата смес и се захлажда. Формата се прибира в хладилник за около 30 минути, за да се стабилизира плодовият пласт и крема да не потъне в него. Стъпка 7. За крема желатинът се залива със студената вода и се оставя да набъбне. След това се разтопява внимателно на водна баня или за кратко в микровълнова, без да завира. Цеденото кисело мляко се разбърква с пудрата захар и ванилията. Студената сметана се разбива до меки върхове, след което се смесва внимателно в млечната основа. Стъпка 8. Към крема се добавя разтопения желатин на тънка струя, като се разбърква спокойно и равномерно. Готовият крем трябва да бъде лек, гладък и въздушен. Разпределя се върху стегналия вишнев слой и се заглажда без силен натиск. Стъпка 9. Тортата се поръсва с трохите от блата и се прибира в хладилника за поне 4 часа, а най-добре за една нощ. Така слоевете се стягат добре и парчетата се режат чисто. Преди сервиране ножът се потапя в топла вода и се подсушава. Тортата се поднася охладена и може да се съхранява в хладилник до 3 дни покрита, за да не поема миризми. Да, това са задавания.
мои приятели.